Здравейте! С днешното видео продължаваме нашето пътешествие из града на розите. Именно тук се намира единствения музей в света, посветен на маслодайното растение роза. Музеят на розата се помещава в старата сграда на Института по розата. Розата е един от символите на България. Музеят е част от историческия музей Искра в Казанлък. През 1967 година е създадена малка експозиция, посветена на розобера в Казанлък и региона. През 1969 година експозицията прераства в самостоятелен музей. Днес музеят на розата съхранява над 15 000 експоната, свързани с розобера и розопроизводството от цяла България. Експозицията на музея включва оригинални снимки и документи за развитието на розопроизводството, инструменти за обработка на розови градини, съдове за съхранение и износ на розово масло и вода. В музея на розата са направени възстановки на склад за розово масло и на първата лаборатория за изследване на розовото масло, създадена през 1912 година. Една от най-големите атракции в музея е съд за розово масло, който за последен път е използван през 1947 година, но от него все още се разнася силен аромат на рози. В магазина към музея на розата могат да бъдат закупени информационни материали, сувенири, козметика, сладко от рози, розов ликьор, ароматни масла и други. Ако ви е интересно да научите още нещо за града на розите, гледайте следващото ни видео.